Продължаваме със среща между Теодора Младенова от Ямбол и Антония Колева от Бургас. Още в самото начало състезателката на Ямбол изпълни Малаши Гери Джодан. Простете, Май Гери Джодан, което доведе до възари. По-опитна е състезателката от Ямбол с червено на каската. Но упорито напада състезателката от Бургас. Второ Май Гери Джодан, нивото на главата, което успя да достигне и да влезе. Честа победа за състезателката от Ямбол Теодора Младенова. Александър Юрочкин от Варна срещу Александър Комаровски, Разград. Опит за Маваши Гери Джодан от страна на варненският каратека. Успява да си наложи играта състезателът на Варна, който е с червено на каската. Опит за Оширо Маваши. Опитва се да изравни равенството. Или по-точно срещата. Наложи своята игра и съответно заслужена победа за варненският каратека. Богомил Костов от Ичигеки, Варна срещу състезател на Сърбия.
Добре движи варненският състезател. Неправилна игра против правилата от страна на сръбският състезател, заради което той получава предупреждение от главният рефер. Годишните имат правилник, както при мъжете и жените, т.е. с бутане, захват. Състезателът на Сърбия получи второ предупреждение заради това, че след отсъждане на нарушението не се поклони. А както казах, това е по правилата и е свързано с етикетцията на каратеката. Вазари с шитъски от страна на нашия състезател, вследствие на което той печели точка по този начин. И заслужена победа за него. Смяна на съдийската бригада. Както казах, малко по-рано, ще наблюдавате след малко суперфайт среща между двамата национални състезатели Кирил Боев от Ичигеки Варна и Борислав Борисов от Кьокушин Силистра. Част от тяхното съревнование е квалификацията Мишивари. Четири вида чупения. Подготовка. Първа техника за чупене на дъски по предварителен брой заявени от състезателя е зуки. Увер с сейкер. Току-що обявиха е първата техника за чупене на дъските. Не сполучили в опит на Кирил Боев. Неуспешно. Следваща техника.
Сукуто. Чупене на дъски с тар. Както споменаха в самото начало, самите дъски са предварително заявени от състезателите и двамата състезатели не знаят за съответния заявен брой на своя опонент. Сукуто е да наживава с град, основната ударна повърност е пета. И отново неуспешен опит за Кирил Боев. Както по-рано споменаха, много е важна техниката за изпълнение на тамишивари, т.е. на чупене. Неуспешният опит на Кирил Боев бе породен от това, че той използва основно тежестта си на тялото, а не засили самият ритник. Сега ще видим как ще завърши и този вид чупене с лакът. Техниката се нарича хиджи. Този път неуспешният опит е за Борислав Борисов. Хубав замах трябва да има при изпълнението на тази техника, за да е сполучливо чупенето. И двамата състезатели имат нужната техника. Въпрос на мобилизация и психика. Техника за тамишивари – шуто. Тамишиварито също е част от международни и световни първенства на Международната карата организация Тъбушни Майка. Неуспешен опит за Борислав Борисов. Тамишеварето ще се вземе привид при съответно равенство на двамата състезатели по време на двобоя. Стоян Стоянов и Чигеки Варна срещу Бончо Бонев. Ронин София, наблюдавате среща
сред ветераните. Мъже на 35 години. Непозволено е хващането от страна на състезател, поради което състезателят от дясно преди малко на екрана бе предупреден. Добър опит за Оширо Маваши от страна на състезателя от София. Но има съмнение, което трябва да обсъди главният рефер със страничните съдии. Удар с ръка в главата, което е непозволена техника, и състезателът с червен колан бе предупреден. Отсъдено е равенство и съответно продължение. Добро налагане на Май Гери и добро изпълнение на Оширо Гери. По този начин състезателят от София си налага своята дистанция и успява да контрира атаката на опонента си. Използвано е повече от един път, т.е. при две последователни бутания това се счита за нарушение. Именно за това бе предупреден и състезателят от София. Продължаваме с ветераните в тежка категория. Павел Петров от София срещу Живко Желев от Кьокушин Спирит Бургас. Прекалено дълго бе задържан съответно крака на състезателят от Бургас и поради тази причина софийският каратека бе предупреден. Добро изпълнение за лоу кик. Добро подсичане.
Тежко е при ветераните. Продължение на тази среща. Напускане очертанията от страна на бургаският състезател, заради което той получи и предупреждение от главният рефер. Повече от едно избутване бе приложено от страна на софийският състезател, поради което той получи второ предупреждение. Победа за софийският състезател. Състезанието продължава със среща при жените между Надежда Захариева и Чигеки Варна и Сабина Жекова, Кьокушин Спирит Бургас. Не за първи път се съревновават двете състезателки, познават своята игра. Както виждате, жените се играят по-точно, без протектори съответно на ръцете и на краката. Имат право на наградник. Три минути е финалната среща при жените. Опит за контриране от страна на варненската състезателка с Май Гери, което беше малко по-ниско от разрешението, разрешеното ниво. Добро изпълнение на Джодан техника от страна на варненската състезателка.
По-настъпателна е бургаската състезателка. И победа за бургаската състезателка. Финал при мъжете. Наблюдавате среща между Тодор Янков от Айтос и Дилян Иванов от Ичигеки Варна. Опит на Тодор Янков за по-технична игра и съответно спечелване на точка, както и добър опит от негова страна за Оширо Маваши. Опитен е състезател Делян Иванов, възпитаник на Варнинския клуб. Който спечели и в случая двазари. Силен е в ръцете Делян Иванов. Което доведе до отказ от страна на състезателят от Айтос. Наблюдаваме финал между Евгений Прудников, Бургас и Александър Атанасов, Силистра. Това е супер тежка категория при мъжете. И двамата състезатели също са част от националният отбор на Българска кьокушин асоциация ИКО България. За втори път се срещат двамата състезатели. Пасивност допреди малко показваше бургаският каратека. Ритник в слабините от страна на силистренският каратека, заради което ще получи и съответно предупреждение. Thank you.
Опит за хващане. Страна на състезателят с червен колан. И излизане от очертанията на татамито. Което води до второ предупреждение към силистренският състезател. Атакува бургаският каратека. Трето напускане на очертанията. И това доведе до наказание вече. На Атанасов. Последни секунди. И заслужена победа за Евгений Прудников, Кьокушин Спирит Бургас. Ще наблюдаваме супер файт среща между двамата национални състезатели. Кирил Боев от спортен карате клуб Ичигеки Варна и Борислав Борисов от спортен клуб Кьокушин Силистра. И двамата са многократни републикански и балкански шампиони. Те ще се съревновават 3 рунда по 2 минути с по 1 минута почивка. Технични са и Борисов, и Боев. Трябва да внимава Боев с ударите с ръка в главата, защото по някой път при размяната се случва, а това е в нарушение по правилника на IQ. Опит за подсичане на Кирил Боев и връщане от страна на Борислав Борисов на същата техника. Напускане на очертанията от страна на Кирил Боев, вследствие на което той получава предупреждение. Приключи първи рунд. Следва втори рунд от Superfight срещата.
между двамата национални състезатели Кирил Боев и Борислав Борисов. Разнообразни техники използват двамата състезатели, съответно на различни нива. Технично добро изпълнение на Геда Ноширо Маваши. Малко по-експлозивен е състезателят от Силистра, който току-що пробва и Оширо Гери. И удар с ръка в главата. Забранена техника, за което Кирил Боев ще бъде предупреден. Втори удар с ръка в главата. Трябва да внимава Боев. Все пак като по-висок. Трябва да използва повече удари, предназначени за торсе, долната част. Трети рунд в суперфайт срещата. Кирил Боев срещу Борислав Борисов. Решаващ рунд. Опит за подсичане от страна на Боев. Добре успя да предотврати това Борислав Борисов. Отново опит за подсичане. Успя да преодолее и това Борисов. Последни секунди в трети, решаващ рунд. По-активен е накрая Борислав.
Опитва се да му опонира Боев. Разбира се, под внимание трябва да се вземе играта на двамата състезатели, не само на последния, но и на предните два рунда. И победа за Борислав Борисов в суперфайт срещата. Както казахме, наблюдавахте държавното отворено първенство по Кьокушин карате на категории за мъже, жени, юноши, девойки и ветерани, организирано от Българска кьокушин асоциация ИКО България, община Силистра и клуба домакин Кьокушин Силистра.